поредната нощ сърцето пак само тъгува все за теб. А една светлина изгрява с плам в поледната нощ небето спуска. Златни Орфей беше трамплина ми. Но по това време Златни Орфей не знае, но защо се правеше през две години. През две години. Нели Гозе 80-та. И втора. И втора. Орлин две години нямаше. Орлин 84-та. И аз трябваше да чакам две години, господи, трябваше да чакам, за да се ева. Но пък през това време натрупах другия опит, гласа ми се развил, богати се, работих свири. Както е тази песен на Дженифър Холидей, тази невероятна песен? Кой ти я препоръча? Сашо Бразицов или ти я знаеш вече? Ами не, аз я знаех, защото аз съм израснала изобщо още от ученичка, още от дете. Се уча на звукоизвличане, на музика, на изобщо на пеене от всички цветнокожи, забележи, зад океана. И Дженифър Холидей си я знаех от Dream Girls, той е невероятен мюзикъл. И исках да изпея тази песен, I'm Changing. Просто я намерих, даже с помощта на Александър Бразицов, а Сашо ми написа пък една друга песен, Следа от сълза. Да. И направихме така репертуара, че да мога да изява гласа си на сцената на Златни Орфей. И си спомням, идва тази 86-та година, на 7 или не преди 7 юни, 5 юни беше. Стоя и обикалям и се разпявам из коридорите. Ева от Тоника тогава дойде и каза: "Ей, страхуваш ли се сега, притеснено ли те?" Я казвам: "Не, нямам търпение да излеза на сцената, разбираш, нямам търпение." Ти винаги си била нетърпелива за мига. Да, за мига, защото аз казах, не ме интересува награда. Аз искам да излеза и да дам цялата си емоция и цялото си сърце на тази публика. И така се случи. Още след първата песен, даже тогава в публиката бяха доста наши спортни знаменитости. Мисля, че беше националния отбор ли, отбора на Левски ли. Като изпях първата песен и те взеха да викат Златния Орфей, нали? Публиката реагира уникално. Там има много международна публика, но си мисля, че имам големия късмет. Че все пак на 26 години бях без връзки, без мъже, без любовници в бража, без никаква подкрепа, със собствени сили. Едно момиче дошло от малкия Иерусалим, Асеновград, но с Божията помощ. Излезнах, показах коя съм и благодаря, че журито беше международно, защото ако беше българско, съм убедена, че нямаше да ми дадат гран-при, защото щяха да кажа, тя е много млада, нека да почака малко. Добре, но твой успех не е случайен. Ти от музикално училище идваш, много невероятна пианистка, абсолютистка. Много, 4 годишна сфира, да. Да, абсолютистка. Ти си се готвила за това нещо. Цял живот. По принцип, ти не си имала други мечти. Според мен твоята мечта е била единствено това. Ами, като говорим за моята интуиция, ще кажа още нещо смешно. Бях четвърти клас. Просто когато идваше първия ден на юни, аз нямах търпение като магиосана пред телевизора нашия Кристал Черно-белия, чаках Златния Орфей да чуе та-та-та-та-та, нали, почва Евровизия. Това беше Евровизия. Нашия Златен Орфей. И стоях като залепена и един ден, докато си играехме с моите приятелки на улицата пред къщи, съвсем сериозно го заявих. Ами вие знаете ли, че аз ще спечеля Златния Орфей? И те всички нещо се сбутаха така, поусмихнаха се, нали? Имаше и една моя братовчетка там. Не знам пак откъде ми дойде тая мисъл. Може би шефа, дето казва Бойко Борисов, ми налива някакви мисли в главата. В смисъл, Боже, някаква промисъл. Появяват се мисли, които аз изричам без да осъзная, но пък те след това се случват. И една моя братовчетка беше ми споменала, след като спечелих наистина този Златен Орфей. Абе, Петя, какво беше това нещо? Това бе, ти четвърти клас, ти си дете още. И каза нещо, което се сбъдна. Е, дай Боже, каза се така да преследваш мечтите си. И след това шеметен успех, певица номер едно на България няколко години. Да. Невероятен успех. Марги разказа за един твой рецитал на Златния Орфей, в който ти си седнала на пианото и си шашнала всички, защото това малко не е популярно в България. Да. За времето си особено е било нещо много интересно, което са гледали само по световни концерти. Да. Много хитове, албумите вече почват да се продават в огромни тиражи. Да, така беше. Просто веднага след това те изпускат по някакъв начин и тръгваш нагоре. Да, абсолютно.
Не, те ми отвориха вратата и аз влязах просто на хул. Влезах на хул както трябва. Но пък те много ми се радваха, изключително. Почва да пишат най-големите композитори, да, за теб от това време. Тончо Русев, Александър, да, Бразицов, Мария Ганева, Зорница Попова, всички Митко се Щерев надпреварат. Митко Щерев и той, дори имам и музика, и аз към филми. Просто най-големите поети на България ти дават песни. Твоите участия минават при небивал успех. За времето си била най-популярната певица. Да, наистина. Едно прекрасно време, в което 10 години и може би 12 тичах от сцена на сцена, от страна на страна. Бях и конвертируема певица, да, междувременно. Не само България, Куба, Америка, Канада, Европа. Страхотен успех, нали, в Германия, в много страни. Пътувах, но човек не мога да има цялото щастие. Нали? Се сещаш, че когато се прибираш къщи за секунда, за дни от месеца и пътуваш с месеци на турнета, няма как да държиш. Не, който ми каза, че 2 дни под една мишница. Когато даваш всичко от себе си, трудно ще ги държиш. Затова... Но ти умееш да много дни. Да, балансирах, да, дори с трета, обаче аз смятам, че най-ценното нещо, което след тези 10 години на тичане по сцените и раздаване на публиката, на 12-та година от брака си добих, това беше моето момче Тони. Моят син, който вече е оттам нататък. Това е новата епоха в моят творческия живот. Но ти винаги се занимавала само с музика. Всичко, което сте си постигнали двамата с мъжа, ти сте работили само за твоето име, само с пеене. Всичко, което сте си купили, апартаменти, коли, да, всичко е било само от пеене. Дето се казва, всяка една стотинка от това сантиметър, че от моя ларинг се е излезло, да, и съм се изпяла. Всяко, да, едно левче. Нямам друг бизнес, нямам ни желание да правя нещо, което не мога да правя. Но си можела да правиш някакви, да, други неща, със сигурност, защото на тебе ти се работи. Ти си, не си от хората, които си стоят къщи и спът до обяд. Не, ти винаги ставаш рано, работиш отрано, имаш много задачи, които трябва да изпълниш. Определен. Със сигурност можеш да бъдеш успешен и в някакъв друг бизнес. Да, разбира се, и в кулинарното изкуство. Да, особено в кулинарното изкуство. Да, не говори. Да, имала съм предложение, но аз мисля, че човек трябва да прави това, което му е дадено като талант от Бога и най-добре. Да не се бърка в другите зони. Там нататък. Да, всеки може да прави няколко неща, но това, което го правя, както казвам аз от сърце и като мое хобби, като моя любов е музиката. И мисля, че така ще продължавам. Но ти си невероятна домакиня. Да. Готвиш прекрасно. Просто, обаче най-странно, че мъжът ти поддържа талия. Не яде ли много? Мъжа ми тренира много. Имате фитнес вкъщи, знам. Да, той заработва всяка калория, която приема, дали в питие или в храна. Просто той е едно момче, много дисциплинирано и изключително отговорно. Така, възпита и сина ми. Тая физическа култура е нещо уникално. Той тренира много, да. Той тренира също много, в безкрайно добра форма е. Но все пак мъже с жени не може да се съревноваваме. Аз правя някои упражнения, ама така някои други малко не толкова сериозно. Въпреки всичко не мога да се сравна с тяхната категория, нали, на дигане, да, на штанги, но двигателната култура, всичко, което го имам и всекидневно правя. Ето, май се опитвам да се разболявам. Не, това е много. Не, е свързано с него. Смисъл, той е мой треньор. Той те кара да ходите той на фитнес, е в студиото, да се разхождате с него, в южния парк. В южния парк с него сме в студио, но все пак аз съм в една възраст, която вече не мога толкова рязко да ослабвам и да задържам килограми, но смятам, че ще го постигна, когато пред мен предстои някакъв огромен проект, концерт или нещо. Семам се в ръце и това е едно 10-15 кг не са проблем да ги свала за месец, 2-3, да, когато трябва. Аз не съм суеверен, аз обичам да си пожелавам хубави неща да ми се случват и да си разказвам за плановете, защото така разбирам, хората разбират и ни пращат положителна енергия. Искам да разкажем за до година. Много искам да направим този твой голям юбилей, от който го чакаме. Голям твой концерт, който 10 години, може би от 9 години не се е случвал. Не, от 7. Последния беше 2010 декември, 11 го опускаха така по една телевизия национална с много, да, голям успех. После с тебе, скъпи приятели, направихме също един голям концерт, който се излъчи от Иказа 87 пъти. 87 пъти. Боже мой, това не е ли успех? Но сега идва мега. Просто... 40 години на сцената.
Стига да е малко съм сует на 2 по 20, кажа сега. 40... Представаш ли с 40 години на сцената? Те може и повече да са, ама айде, детските години ще ги прескочим. Имаш и житейски юбилей. Изключително и просто да съм е много интересно и просто това е, ще бъде невероятно, защото със сигурност ще изпееш най-големите си хитове и много изненади ще направиш за хората. Влади, щом ще го правим заедно. Само мисля, да че имаме добра енергия, само да сме живи и здрави. Смятам, че моите фенове заслужават, защото непрекъснато ме питат, обаждат се. Когато има в някой град ангажимент, най-верните пристигат. Нали? Винаги са цветя на първия ред. И дължа им го. Аз мисля, че е време вече да покажа това, ти което... Ти не си спирала никога. Не, записаш постоянно нови песни, постоянно концентрираш в страната с различни биг бенди, с различни филхармонии. Да. Постоянно обикаляш, но може би това, което направи, е, че малко се оттегли от медийното пространство и няма много твои концерти. Но сега вече, до година, сега настъпваме... ще ти бъде юбилейната година. С бодра стъпка. С нова сила, с нова енергия и аз съм щастлива, пак казах. Скоро направих един концерт, в който включих 12 песни, с които съм вземала гран-прита с биг бенд Благоевград. Пях го на джаз-феста и трябва да ви кажа, че след като до момента мога да пея песните си с оригиналните тоналности, без да транспонирам тон или два по-ниско, аз съм щастлива и благодаря на Бога. И цялата тази енергия, която ми е дал, ще мога отново да я представя на хората. В блясък и светлина. Е, вече не съм на 20, нито на 30, но се надявам да изненадам феновите си с глас и с енергия на моите 2 по 30. Отново да кажем на твоите фенове да те гледат на 11 декември в зала 1 на НДК, в концерта Златните български хитове на всички времена. Надяваме се този концерт с всички тези много изпълнители да го направим в няколко големи града. Супер. Това ще бъде просто истински празник за българските фенове. На хубавата стойностната музика ще бъде и най-вече твоя концерт, който да готвим за до година на есен. Да, приятелю, искам да кажа, че вече ме обхваща това предколедно настроение с този хубав огън, който виждам. Искам да пожелая на всички българи да не ги напуска Коледата. Даже има едно предложение. В буркани да си консервираме това коледно абсолютно настроение, да го отваряме, да, всеки месец по един от годината. И да имат много енергия като тебе. Постоянно да имат енергия. Абсолютно. Да сме щастливи и да даваме любовта си. Абсолютно. Всеки един миг, а не само на Коледа. Много ти благодаря още веднъж. Аз също. Това беше всичко от нас за тази седмица, дами и господа. Благодаря ви, че бяхме заедно. Обичам ви и ви желая прекрасен уикенд. Защо не си при мен? Светът празнува озаре. Коледа е тази свята. Та врата от снежното небе чакам аз любовта, очаквам те.